Добър вечер, милиционери! Аре, камък ножица хартия. Правим ли го? Почваме ли, гайс? Айде, чао. Добре. Как се нарича нисък мъж с добри обноски? Не знам. Джентълмен. Добре, че скоро ми оправиха канализацията. Добро. Аз съм поред, да? Често. Ако имаш нещо смешно, ти си наред. Какво правиш, когато видиш малко изнасилено момиченце в гората? Не съм сигурен дали искам да отговоря на този въпрос и също. Вадиш карта, защото явно се въртиш в кръг. Бата, това беше много гадна, разбираш? Дай си! Как се нарича софиянецът, който обича да снима? Хипстер. Много гадни хора. Да. Фотошоп. Окей. Окей беше. Става, да. Чай го фръта. Много фръдо. Как наричаш група италианци, които пълнят чушки? Рагаци. Какво сега се Окей, сега ще се разсмея на твоето среща. Аз съм шовинист, не признавам не признавам чужденци. Те италианците, брат, там е филм, да. Добра сега ще влиза. Как се нарича фризьорът спечелил награда? Не знам. Призьор. Да се направим, че не сме го чули. Славечко, гайс! Игра на думи, но не е смешна. Нещо се случва за така да. С какво прозвище е известен гангстерът, който освен, че е имал проблем с пиенето, също разбирал и от хубаво сирене? Дай. Джибри. Ти се размяна на това, не? Бат, супер уед. Страшен бълъгър. Да, не знам. Окей, да. Как се поздравяват клиптоманите? Гепи, бат. Страшно време. Това е окей, фъне. Готино е за игравка. Прямо би го прочел в 24 часа. Чакай, че ми заседна ми тук на това. Секцията вицове на 24 часа е окей. Нощен труд, последна страница. Да, но. Полицай кара бременната си жена към родилното. Каква кола кара? Каква кола кара? Да, полицая, който кара бременната си жена към родилното.
Това е мега дебилно. Опел Коластра. Защото кола е Астра, не е полицайчка. Това беше яко. Здраве. Да. Опел Коластра. Еми да е. Аре да, добре да видим, тази ще е силна. Пишете му точка направо. Как е известен протагонистът от легендата за летящия циганин киборг? Нали я знаеш? Не. Там в Ямбол не сте ли? Чакай, 20 блок имаше. Чай сега, я го прочи пак, за да направя някакъв Как е дума от това. известен протагонистът от легендата за летящия циганин киборг? Циборг нещо си сигурно ще. Да, знам, какво е. Дром. Да, защото дебилно е. Яко е. Яко е. Дром. Да, знам. Напъни се малко. Да. Окей, вече. Оп, взех 2. Може да ме застреляш с 2. Това не е много. Добре, по време... Няма да те подлъгвам, няма да дам. По време на българското възраждане, децата в Панагюрище не са имали чинове в училище. Знаеш ли какво са правили? Секс. Какво? Не е това. С бюджет Не е мога това. да си представя какво са. Ами безчинства ли са? Част от GT-ето ти. Знаеш ли защо единствено алармата ти звъни на телефона? Единствено нещо, което звъни на телефона ти е алармата. Що? За нещастие това е единственото нещо в женски род, което си успял да навиеш. Да, окей. Въпреки, че чувам легенди и някакви други, но не знам, това Чак казват. легенди, Това бе, не. казват. Аз съм за. Еми... Не знам, зависи. Ето е! Добре, как наричаш пират, който се е преориентирал кариерно в строителството? В строителството? Да, пират, който се е преориентирал. Архитект. Толкова са ми възможности сега, да знам. То си ти сега, ти си. Това по някакъв начин е свързано с креслото от Икеа, на което седа в момента. Знаеш ли какво каза майка ми, като погадаличка брат си по крака? Не прави секс с брат си. Еми, те слушал. Да беше изчакал поне да се роди. Еми, да. Да. Яко. Ще си разкажем някой вид след Някакво това. Да. Какъв е медицинският термин за плоскоцитие? Тоест, това не е самия термин, така ли? Не. Защото съм чувал, лекари са го казвали. Бате, да, яко е това. Готино е това. Не знам, просветли ме. Бюстабан. Сега, бате, яко е стил. Там е скеф. Глътнах парче чипс. Обратно. Всъщност. Батичка тук каза. Ей, това племениста ми го е писала, да? Кой от двата летящи шоколада
Понеже има и такива, е мъжкият. Не знам. Този с лешницата. Аха. Да. Няма точка Има тук, малко. човек. Има Няма малко точка смешка. тук. Има малко. Има малко смешка. Има малко. Абе, това последното ли е? Остана ми е тук, имам нещо по един кърчо. Има още едно, има още едно. Това го прочетах първо. Ние не бяхме чели, впрочем, само това бях прочел, но е много яко. Какво по-хубаво от това да спечелиш злато на Параолимпиадата? Защо? Защо такива неща трябва? Не знам, нямам Да можеш да пляскаш с ръце. Да, силно е, но... Кой е най-гадният супергерой? Най-гадният супергерой? Батман е най-якия. Кой е най-гадният? Ами... Това аз го вметвам. Аха! Батман е най-якия. Жокера? Робокопелето. Не. Не, бе. Жокера също. Не, това не ме е скеф, човек. Има ли? Последното е моето сено. Освен ако не е литнало нещо. Я. Не, долу е. Всичко е долу. Изморих се. Не мога разбера. Кой режисира филма за върколака Хипохондрик? Клинч Иствуд по роман на Стивън Кинг. Не знам, не мога да разбера. Ти разбираш ли? Аз не го разбирам. Аз не разбирам нищо в този живот. Чакай сега, let's do it. Нищо в този живот не мога да разбера. Кой режисира филма за върколака Хипохондрик? Клинч Иствуд? Но последният филм на Клинт Иствуд е доста тъп. Признавам се. Не го разбирате, ама... Ти имаш ли още? Последното ли е това? Какво казал Хан Соло, като довършил шишето космонавтска ракия? Представи си шише космонавтска ракия. Не, още. Който пиу-пиу!